Акционерно дружество „Спартак“ се намира в Бургас. Градът е един от най-високо развитите промишлени райони в България с добре разработена инфраструктура и удобен автомобилен, железопътен, морски и въздушен транспорт. В „Спартак“ работят 120 души. Процесът на производство се управлява от интегрирана компютърна система. Продукцията на „Спартак“ носи знака за качество ISO 9001. „Спартак“ АД предлага на своите клиенти технологични възможности по производството на метални изделия от листов, прътов и тръбен материал, получени чрез рязане, огъване, механична обработка, заваряване. Основна цел на дружеството е да отговори на високите изисквания на клиентите си и да им предложи функционални, технологични, естетични, изцяло завършени продукти. За изпълнение на своята цел „Спартак“ разчита на качествена продукция, конкурентни цени, съвременни производствени методи, широк спектър от производствени възможности, гъвкавост на производството, квалифициран персонал. „Спартак“ АД има технологични възможности за рязане на листова стомана, тръбен и прътов материал. В дружеството се осъществява лазерно рязане на листов материал с дебелина до 20 мм. Могат да се обработват заготовки със сложна форма. Лазерното рязане се характеризира с гъвкавост на производството, бързина на пренастройване на производствения процес, малък отпадък при производство, качествена повърхнина и липса на прибавки за последваща обработка. „Спартак“ разполага с цифрова щанцова машина, която се характеризира с висока скорост на работа, магазин с набор щанцови инструменти за отвори с различна форма, висока точност при рязане и позициониране. Прътови и тръбен материал се разкрояват на цифрови лентоотрезни машини и автоматични ножовки. „Спартак“ АД разполага с CNC апкант преси с висока точност на огъване на детайли с дължина до 2,4 метра и дебелина до 8 мм. Дружеството разполага с преси от 25 до 630 тона и има възможност за получаване на широк диапазон изделия чрез щанцоване и щамповане. Листов и прътов материал се огъват на валовите и ролкови огъващи машини. „Спартак“ АД разполага с универсални стругове с диаметър до 2400 мм и точност 0,1 мм, универсални фрезови машини с точност 0,05 мм, CNC стругове с точност 0,05 мм и CNC фрезови центрове с точност 0,02 мм, кръгъл и плосък шлайф с точност 0,01 мм. Продуктите на „Спартак“ АД са заварени конструкции от тръбен и листов огънат материал. Използва се универсална заварачна техника за миг, мак и тик заваряване. Организирането и гарантирането на точност на монтажа се осъществява от изработвани в завода автоматизирани, механизирани и статични приспособления за заваряване.
Спартак АД предлага на своите клиенти възможност за нанасене на качествени финишни покрития. В завода работи линия за мокро боядисване. Покритието се нанася по електростатичен метод. Покритието е равномерно. Електростатиката спомага за покриване и на труднодостъпни места. Боядисаните изделия чрез конвейер се транспортират до пещи за изсушаване, работещи на принципа на нагряване на детайла с инфрачервени лъчи. Пещите с възможност за следене на температурата и времето за престой на изделията. Получаването на естетични покрития с висока корозоустойчивост се осъществява от линия за прахово боядисване. Спартак АД предлага възможности за електрогалванизиране на изделия с размери 20 на 20 на 60 см. Продукцията на Спартак се характеризира с функционалност, точност на размерите, здравина на заваръчните шевове, добър външен вид. През последните 10 години 75% от продукцията на Спартак се реализира в Европа. С цел удовлетворяване на европейските норми в дружеството е създадена организация за осъществяване на входящ контрол върху качеството на материалите и изходящ контрол върху качеството на продукцията. Транспортирането на готовата продукция до клиента се осъществява чрез автомобилен транспорт. Спартак АД подбира транспортните фирми, с които работи, като целта е бърз и качествен транспорт.